Здравейте! Представяме ви един ремонт, който извършихме на тази Honda CR-V 2.2, добре познатия мотор, 2.2 дизел, Common Rail, 140 конски сили. Колата пристигна, закупила се една дама, колата пристигна при нас в ужасно състояние, посещавала е няколко сервиза, в които не са можели да й дадат точна и адекватна представа къде точно е проблема на колата. Сега забелязваме как се намаля сама колата, защото има така известната си ABS система или така наречения дистроник. Сега ще вметнеш за тази система. Ето е тук отстрани. Спираме за момент. Сега това е система, която когато премахнеш DPF-а, понеже тази кола пристигна при нас с премахнат DPF, тази система не работеше. Това е заедно с круиз контрола на много Honda, които им се маха некачествено DPF-а и не могат да направят хората правилно решение за да си работи всичко. Не им работят тези системи. В случая това, което демонстрирахме преди малко, е, че тази система си работи напълно адекватно и както трябва. Проблемът още на автомобилът беше, че когато си на газ до край и се изпресира колата, имаше горивен проблем, който нямаше как да го локализираме преди да върнем софтуера в обратно оригинално състояние, за да може да се покаже грешка. Но това отделно беше другото нещо, което бяха направили в софтуера, че той не показваше никакви грешки. Ето, примерно сега ще покажем автомобила на газ до край. Как се ускорява. Той това нещо не го можеше. Имаше значително прекъсване на 3500 оборота, дори и изгасване, което е по принцип горивен проблем, който локализирахме чрез това, че успяхме да върнем софтуера в обратното състояние, както казах, и си показа и грешка за проблем с налягането в рейла. И това нещо го видяхме дори преди да върнем софтуера и го казахме на собственика на автомобила, че най-вероятно така се е случило и са изстрели грешките да не ги показва. Друг проблем, който имаше автомобилът, също беше маслото, което, т.е. датчика на маслото. Той даваше грешка и на таблото, тук централното табло, излизаше лампичката на Аладин, както се изразяват на шега много хора. Вече виждате, че автомобила всичко си е наред. Отстранихме също и проблем с съединителя. Съединителя беше много твърд, не можеше да се натиска. Там имаше механични проблеми, нашите майстори видяха за какво става на въпрос, наложи се подмяната на нов съединител. Това е пак един такъв често срещан проблем на тези хондички с този мотор, дали ще е Civic, Accord или CR-V, имат проблем съединителствата им с слабо място. Общо взето това е, което искахме да покажем с този автомобил. Ако имате и вие някакви проблеми с вашите автомобили, винаги може да се обаждате и да ви ги решаваме. Това е от нас. Приятна почивка!